тази кратка импровизирана презентация ще запозная с моя нов бизнес проект, който в момента съм стартирал току-що и в който, ако желаеш, разбира се, можеш да участваш и ти. Ще ти разкажа за компанията Swap, за нейния нов, много интересен, естествено качествен продукт и както за възможността да се печели, ставайки партньор на компанията. И така, компанията Swap е създадена през 2011 година. Тя е австрийска, производството се намира в Германия. Основният нейен продукт е Spray Swap. Всъщност компанията се специализира в разработката на продукти, които участват в всекидневната грижа за нашите дрехи и изобщо всичко свързано с текстил, всичко, което е свързано с текстил в домовете ни и около нас. Основата на продуктите на компанията Swap, това са най-различни няколко вида естествени масла, които са тествани дерматологично и дават възможност на хора, които имат дерматологични проблеми или някакви алергии, включително на бебета до едногодишна възраст, да ползват, в смисъл да обличат дрехи, третирани с продукти на компанията Swap. Освен спрея, който практически изглажда вашите дрехи и ги прави като нови, той, освен това, е разработена и омекотител, който ще излезе есента на пазара. Вече е минал всички изследвания, получена е сертификацията. Този омекотител ще се добавя директно към прането в пералнята и по този начин ще заздравява и подновява нишките в тъканта. Какво прави Spray Swap, който в момента, за съжаление, не мога да покажа, защото той ми е в България, аз съм в Англия. Вече е у дома, но имаме видео, в което после може допълнително видео, на което може да се види вече отзивите на доволни клиенти не само по света, и вече в България, тъй като от една седмица продукта е и на българския пазар. Продуктите на компанията Swap фактически действат на структурно ниво. Не просто изглаждат нишката, както прави ютията или химическото чистене, а възстановяват и подновяват. По този начин дрехите не само изглеждат като нови изгладени, ново, в смисъл свежо изгладени, а изглеждат и като нови. Освен това, издържат много по-дълго време. Независимо дали си у дома или си на път, ако трябва да си оправиш омачкани дрехи, защото някой път дори да са в гардероба, като стоят малко повече време и те също като ги извариш, изглеждат лекичко омачкани, не като изгладени, макар че са били гладени. Само се напръска с спрея от разстояние 20 см, като се закача на закачалка, ако има възможност. Ако не е просто слагане на една гладка повърхност, изглажда се с ръце по-големите гънки, изчаква се между 10 и 20 минути и дрехата изглежда като нова. Моите партньори са направили пример с една кълъвка за възглавница, като половината са напръскали, половината са оставили така, както е била излязла от пералната. Разликата е наистина уникална. Това действа и помага на хората да не само да възстановяват, и да постоянно да поддържат дрехите си в добра кондиция. Освен това е клинично, естествено, дерматологично и всякакви други изследвания именно продукта, няма въздействие върху околната среда, премахва неприятните миризми и дори приятно ароматизира, без да прекалява в някаква област на, да кажем, някакъв мирис или в някакъв аромат. Така, това е общо взето за продукта, как той действа и какво може да прави, какви нови продукти ще излизат. Очаква се прак за правене да излезе, който буквално ще вари изгладени дрехите от пералнята. Звучи фантастично, е вярно, но за компанията продукта мисля, че е достатъчно. Сега ще разкажа как може да печелим ние пари от това. Не само да ползваме продукта, а и като станем партньори на компанията. За да стане човек партньор на компанията, дори не е партньор, а за да ползва продуктите на компанията, трябва да се регистрира към компанията. Продуктите не се разпространяват в търговската мрежа, а само в такава мрежа, която се създава от компанията и от нейните партньори, по принципа на предлагането и препоръката. Може да се регистрирате, да се регистрираш по два начина. Като клиент или като партньор. Клиентската регистрация е 50 евро. Ето тук се вижда. За нея се получават 4 флакона. Излиза средната цена някъде около 12,75 на флакон и се получава една точка. За точките ще кажа след малко, защото те са много важни за бизнеса. Партньорската цена е 102 евро, за което се получават 8 флакона. Цената отново излиза около 12,75, но добрата новина е, че това е само при първата поръчка. При всяка следващата поръчка цената вече ще бъде 9 евро. Тоест,
ако обичаш да продаваш или да разпространяваш на близки познати и съседи, дори само от разликата между клиентска цена и партньорска цена се получават 3,75 евро, което вече е на печалба. Но естествено основната печалба идва от изграждането на партньорска и потребителска мрежа, а не от продаването на единични бройки. Затова добре е да се включи човек като партньор, дори и заради разликата в цените и за това, че може да получава допълнителни бонуси. Как и какво става това? Компанията предлага един много прост и елементарен линеен план. Тоест, това си ти, а това е една дълга и безкрайна редичка от хора, която могат да се включи на върволица. Неограничено количество хора могат да се включат на първо ниво, нека да го речем така, на първа линия. Тогава какво става? При всяко включване на нов партньор, компанията веднага ти изплаща 20 евро бонус за това, че си довел нов клиент на компанията и ти дава една или две точки, в зависимост от това с какъв пакет си го включил. Партньорския 2 точки, клиентския 1 точка. И така, независимо колко партньора включваш. Но за да не си играеш само да търсиш нови партньори и да включваш, компанията предлага вариант да създадеш мрежа, дистрибуторска мрежа, за която говорихме, което дава възможност вече компанията да ти плаща за една и съща свършена работа много пъти повече и за свършената работа от твоите партньори. Тоест така наречения принцип на лоста от усилията на много хора. Нашата кариерна стълбица се състои от 10 нива, от първо до 10, което зависи от броя на точките. Основната задача на всеки нов партньор, който иска да гради бизнес, е да мине максимално бързо на второ ниво. Второ ниво означава 8 точки. То може да се направи по два начина. Или като се включат лично 4 партньори и всеки донесе по 2 точки, това дава 8. Или пък, примерно, може да се включат 2 партньори и един от тях да включи също 2. Добрата новина е, че планът е с натрупване. Тоест, точките се натрупват от цялата мрежа и без значение от времето. Тоест, няма ограничение за месец, 2 месеца, седмица, а е неограничено. Може да си ги натрупате тези точки за един ден, може да си ги натрупате за една година. Всичко зависи от това, кой какво иска и ти какво лично искаш да направиш. Така, какво става, когато минеш на второ ниво? На второ ниво, тогава вече компанията, както казах, почва да ти плаща повече, отколкото за една и съща свършена работа, отколкото преди. Т.е. добавят се още 8 евро. Тоест за включването на нов партньор вече получаваш от компанията бонус не 20, а 28 евро. Ако минеш на трето ниво вече са 40 точки. Като казвам пак, тези точки не са лично от лично включени партньори, а от цялата структура. Тоест, това е много хубав момент, че от цялостната работа на всички хора, за това, че има желаещи, които искат да ползват или да градят мрежа. 40 точки вече се добавят още 7 евро. Тоест, когато ти станеш на трето ниво, получаваш 8 плюс 7, 15 и вече бонуса е 35 евро. Когато стигнеш на четвърто ниво, се добавят още 5 и тогава става разликата 40, т.е. добавката. За всеки нов включен партньор получаваш 40 евро. Ще спрем до начало до четвъртото ниво, защото това е най-важното, това е ключовото ниво. Стигайки до четвъртото ниво, започват да идват вече нормалните, хубавите бонуси. 160 точки не са чак толкова много. Моят партньор, който ме запозна с този бизнес, ги е направил за един месец. Вие може да ги направите за една година, както казах, никой няма да припира, но минайки на тези нива, почваш да получаваш допълнителни бонуси. Така, какво се получава тук за разликата в бонусите? Също така, когато твой партньор се изкачи на следващото ниво, получаваш и разлика в зависимост от това кой какво ниво е. Ето, тук съм направил една простичка схема, както казах, импровизирана презентация. Примерно имаш 4 партньори, лично поканени, които са на първо, второ и на трето ниво. Когато твой партньор на първо ниво покани, включи свой нов партньор, компанията ти изплаща веднага 8 евро, съжалявам. 8 евро ти изплаща, което е разликата между твоите 28 и неговите 20, както говорихме. Ако е на второ ниво, така, тук малко съм ги объркал, второ и трето, тук е обратно, тук е 12 разликата, а на трето ниво вече е 5. Тоест, той получава своите пари, в зависимост дали получава 28 или 35, разликата до 40 компанията изплаща на тебе. По този начин
всичко, което правят твоите партньори, когато те се скачват на горно ниво, въпреки всичко получаваш от разликата в нивата. Ако стане на твое едно ниво с теб, вече няма разлика, но пък това рядко може да се случи, защото ако имаш активни партньори, които постоянно се развиват и продължават напред, тогава ти също се изкачваш на поредното стъпало и започваш да получаваш по-големи бонуси. Какви ще бъдат тези бонуси и на къде ще продължите и колко се получава, ще разгледаме след малко. Има още един момент, това се нарича лична активност. Естествено, компанията иска ти да си ползваш продукта и по този начин да разпространяваш, т.е. да увеличаваш нейния стокооборот. Това е целта. Компанията иска да увеличи своя стокооборот, да продава все повече и повече, по този начин да печели. Като част от печалбата споделя с нас, мен, теб и партньорите, в зависимост кой колко усилия е положил. Така, затова има нещо, което се нарича лична активност, т.е. в рамките на един месец. Това са 4 флакона, ето написал съм 4 флакона по 9 евро, са 36 евро. Така, добрата новина е, че няколко добри новини всъщност. Първо, ако ти си купил само флакони и си ги ползваш и още не си започнал бизнес или не си започнал да продаваш, нямаш никаква активност, компанията не изисква от тебе този бонус. Това може да бъде месец, 2, 3, докато решиш да започнеш, което е съвсем справедливо. Второто, което е, че тази лична активност ти носи допълнителни точки, т.е. не точки, а пари, вече директно, в разликата между нивата на партньорите. Значи, в зависимост от това, ако твой лично включен партньор е, да кажем, на първо ниво и имате 8 евро разлика, ако имате тук 15, тук вече имате 20, колко се получаваш? 20 евро, половината от тези пари компанията изплаща обратно. Тоест от 8, ако твой партньор е на първо ниво, ти си на второ, имате 8 евро разлика, 4 евро от неговата лична активност се изплащат. Съответно, тук са вече 7,5 евро и така, зависимост от разликата. Тоест, от месечната активност на твоите партньори също идват допълнителни пари. Така че нещата се движат в добра посока, както се казва. Другото, което е, компанията начислява, точките се натрупват в рамките на един месец от датата, в която стартираш. След това се начисляват в пари в банкова сметка, която посочиш, а от есента вече ще имаме и дебетна карта, на която ще се начисляват, карта ще ни бъде изпратена и ние ще можем да ги теглим съответно от всеки банкомат без никакъв проблем, което е голямо облегчение и улеснение. Стига да ги има парите, естествено. Така, ще мина на следващите нива. Ето ги, това са от 5 до 10. Както казах, разликата е в точките. Значи, 5-то ниво, тогава вече имаме 700 точки. Аз тук не съм ги написал. Нямаше място. Значи, 5-то ниво е 700 точки. След това имаме 9, извинявам се, не 700. 700 всъщност, след това имаме 9500, след това са 20 000 и така нататък. Това са големи точки, за които може да говорим подробно вече, когато тръгнат нещата, но в зависимост от всяко ниво, ето на 5-то ниво се добавят 3 евро допълнително към тези други 40, които и iPad нов на подарък от компанията. Забравих да кажа, че ако включиш нови 4 партньори в рамките на 15 дни, компанията подарява един часовник немско производство, както се казва, дърболика, но приятно. Ако не, няма никакъв проблем, може да ги включиш колкото си време искаш. 6-то ниво се добавя евро и 70, на 7-то ниво се добавя 1 евро, на 8-то ниво се добавя 60 евроцента, на 9-то са 30, на 10-то са 40. Това изглеждат дреболики, но за да стигне човек до това ниво, това означава, че вече има толкова огромна мрежа, толкова бонуси се натрупват, че това се получава, както се казва, прогресията на малките числа, която се превръща в големи. Другото важно, което е, че от 6-то ниво нататък компанията започва да ни плаща една твърда заплата месечна. 500 евро на месец, когато си достигнал 6-то ниво, тук вече е 1000, 2, 4, 8000, в зависимост от това къде си постигнал. Има и автомобилен бонус, става въпрос за BMW, няма да се спирам подробно, защото нека да стигнем до там. И бонус от президента на компанията, който също е доста голям. Очаква се да се даде бонус и процент от оборота на компанията, който също да бъде изплащан на големите лидери, но понеже компаниите първо се развиват, при всички положения предполагам, че ще има още нива нагоре. Това е с няколко думи, което се отнася за компанията и за бизнеса. Добрите новини са, че компанията сега стартира.
европейска, немска и австрийска. Знаем качеството на немците в една ера, когато всичко се прави в Китай, това се произвежда в Германия. Мисля, че това е доста голямо плюс за самия продукт, който показва неговото качество. Другото, което е, че в България тепърва започва да се развива този бизнес и от тук нататък така и не, че това е продукт, който ще се ползва от много хора. Ще излизат и нови продукти. Както казах вече, втория излиза буквално след месец, третия се очаква възможно най-скоро. Ще има и четвърти, и пети, който ще увеличава обема на продажбите и съответно обема на нашите печалби. Друго не знам какво да кажа, освен че сега му е времето човек да помисли и да реши.